Винаги се радвайте. Какво означава винаги се радвайте? И когато минавате трудности. И когато някой не може да ви разбере, не иска да ви разбере. Радвай се. Какво означава винаги се радвай? И когато парите не стигат. Какво означава винаги се радвай? И хората, когато говорят срещу теб. Какво означава винаги се радвай? И когато хората не те разбират, не искат да общува с теб. Когато заемите трудно се изплащат. Винаги се радвай. Когато покрива тече, винаги се радвайте. Когато покрива стане нов, винаги се радвайте. Когато заплата се увеличава, винаги се радвайте. Когато ви уволняват, винаги се радвайте. Думата винаги има скрита тайна. Не търси логика, защо когато гумата ти се спука, ти да се радваш. Защото не е свързано с емоция, понеже емоцията е част от душата. Радвай се е състояние духовно. Което означава, че си стабилен. Гумата не може да те мръдне от вярата ти в Господа. Спуканата гума не може да те отмести от любовта на Бога. Тези, които говорят срещу тебе, не могат да те отместят от любовта ти към Бога. Затова радвай се, Павел казва. Винаги се радвайте, защо това е сила за устояване. Душевните не могат да разберат. Плътските ептен. Разбират го духовните, защото това е сила. Много пъти ние сме се молили, Господи, дай ми сила, дай ми сила да устоявам, дади. Моля те, подновявай силата ми. А всъщност ти казваш, искам да се радвам, защото това произвежда сила в мен. Прави ме да устоявам. Това е устойчивост. Силата е духовно състояние. Кажете ми, нормално ли е да обичаш някой, а той да те прецака? Отговорете ми. Нормално ли е да инвестираш в някой, а той да те предаде? Нормално ли е години да инвестираш в някой и той да дойде да каже, какво си ми дал, бе? Отговорете ми. Нормално ли е да храниш някой, да го изгледаш, да му помогнеш, да го изстрелваш напред, да му дадеш гръб. И той да говори срещу теб. Кажете ми, Бог е, нали? Но точно тогава душевните казват, Господи, защо направи това за мен? Господи, защо? А плътските действат. Така ли бе? Ама не помниш ли какво ти дадох? Пак правят плътските. А духовните величая те! Аз ще се радвам на пук на дявола, величая те! Виждаш ли, показах ви трите вида християни, как биха действали в такава ситуация. Едните ще плачат, другите ще си отмъщават, ще им покажат удостоверения как са помогнали. Ако не дойдат на себе си, ще им дадат. Духовните обаче ще се радват, понеже те знаят къде е силата им. И не очаквайте от този свят хармония. Очаквайте хармонията само от Божието царство. И тези, които живеят в Божието царство, с тях ще имате хармония и съгласие от правилни тонове, които ще ви помогнат да изсвирите най-красивата мелодия в живота си. Живейте с онези, които имат чисти тонове, изсвирени от чисти сърца, с чисти съвести и с чисти ръце. Като пипнеш клавишите или саксофон или китарата, чисти ръце, тогава мелодията ще излезе чиста. И когато влиза в ушите ти, ще създаде чиста радост, чисти мечти, чисто вдъхновение. Ще ти изстрелва напред. Ето защо е нужно да оценяваш чистата хармония на малкото тонове.